Вие вероятно знаете, че веднага след, даже още преди края на, струва се, на Втората световна война, Бретън-Вудската система е създадена и това е една система, която сама по себе си е интересна и бих казал добра система, защото валутите на основните западни държави трябва да вървят в кошница, най-просто казано. Срещу това те се ангажират да приемат долара като световна резервна валута, а пък Съединените щати приемат да поддържат златния стандарт на долара. Тоест, когато аз натрупам долари, мога всеки един момент да отида и да ги обърна в злато. И също така, вероятно знаете, че всичко това върви много добре, докато Съединените щати не потъват в войната в Виетнам. И в един момент, по-точно през 1973 година и по-точно през месец август, Ричард Никсън, тогава президент, казва, че да, всичко продължава по-старому, само че вече не даваме злато. От тук възникват много въпроси обаче. Поддържането на долара като световна резервна валута всъщност вече не се крепи на златния стандарт. И от тук Съединените щати могат да трупат огромни дефицити, света да ги плаща и така нататък. Тази система, която нас, западните хора, ни устройва, между другото, всъщност не устройва целия свят. И ние това трябва да го разберем. Те го разбират със сигурност, ние, как кажа, всекидневните хора не го разбираме чак толкова, но големите хора, тези, които мислят за бъдещето, го разбират много добре. И големия въпрос в този вече не еднополюсен свят е какво ще имат като резерви банките. Това е огромен въпрос. И между другото, техните доларови резерви намаляват в световен мащаб. До какво ще доведе това, аз не мога да кажа. Но че в Европейския съюз, вероятно и в Съединените щати, но нямам наблюдение, трябва много сериозно да се мисли върху това дали Запада има капацитет по някакъв начин да бъде и морал, да си възвърне и моралното лидерство, и политическото лидерство, а оттам и икономическото. Това е огромен въпрос. Само с военно лидерство тая работа няма да може да стане. И това е наистина много тежък въпрос, поне според мен.